Днес отваряме пратката ми от Sensei и ще ви покажа какво си поръчах и дали си заслужава. Поръчката направих още през декември, като пристигна горе-долу за около 10 дни и нещата забелязах в сайта, че все още са на намаление, така че ако ви хареса нещо, може да се възползвате. Първото нещо е ето тази обикновена бяла тениска, която я имам в бежов цвят и това лято я спуках от носене, доста е удобна. И материята е много мекичка, не спарва, което е важно и затова реших да си поръчам и в бяло. Следващите две неща са еднакви, но в различен цвят. Това са ето тези потничета, които са абсолютно обикновени, но материята е доста тъничка и за лятото смятам, че ще са перфектни. Тук са набрани. Сега ще ви покажа и в черно. Ето така изглежда. Ще изпиша цената на екрана. Поръчах си ето това кафяво боди, което отново е абсолютно изчистено в 2 пъти XS размер. И си поръчах и тези панталонки, които са имитация на кола в абсолютно същия цвят. Не са комплект, но могат да се носят и заедно. Още един basic потник, който смятам, че може да се съчетае по доста начини. Той отново е в 2 пъти XS. Нещото, заради което всъщност направих тази поръчка, е това сако, което ми излезна към 12 лева, мисля, нещо такова, за без пари, буквално. Поръчах си го най-вече, защото имам такива сини кецове и мисля, че ще се съчетава доста добре, както за ежедневни визии, така и за по-официална. Последното нещо е тази шапка, която е в размер М за малката, от 3 до 5 години се води. Смятам, че тази поръчка е топ попадение, защото всички неща, които видяхте, за мен абсолютно си заслужават. Излезна ми около 42 лева, като само сакото на доста магазини може да го намерите над 40, 50, 60 лева, нещо такова. А аз платих за абсолютно всички неща толкова, така че ако нещо ви е харесало, мисля, че сега е момента да се възползвате. Това е от мен и до скоро!